Днес получих най-новите продукти от Medicube, затова нека да ги тестваме заедно. Започвам с тонерите, които трябва да си изготвя. Защо казвам, че трябва да ги готвя? Защото те идват в две части. Есенцията, кутията с тонер падовете. Те в момента са абсолютно сухи. Да отворим есенцията. Вау, това е доста есенция. Сега им трябва малко време, докато попие течността. Сега ще ги оставя и ще отида да си измия лицето. Те наистина са като желирани. Може да си ги оставите ето така на по-сухите зони и да си ги използвате като бърза маска. Вторият продукт, който имаме, е тези еднократни серуми, които са ми супер интересни, защото отново са с 99% чист PDRN. Идват по ето този начин, предполагам, за да се запази свежестта на PDRN. Освен PDRN, който заздравява кожата, хидратира в дълбочина. Този серум съдържа и глутатион, който действа антиоксидантно. Има леко лепкаво усещане, което най-вероятно ще се махне след като нанеса крем. Обаче преди да го направя, ще пробвам маската от същата серия. Между другото, продуктите може да откриете в сайта на Беркер, а код Елена ви носи минус 10%. Ново има витамин B12 и разбира се PDRN. Имаме и витамин С, който изравнява тена на кожата. Много ми успокои кожата, въобще няма нищо общо с това, което беше в началото. Определено след като пробвах и трите продукта, мога да кажа, че фаворита ми е One Day серума. Форматът за мен не е оптимален, но потентността е много висока. За да се види ефект, може би ще са нужни около 3-4 кутии. Но наистина мисля, че формулата е чудесна. Те са ми много и маската и ефектът от нея. Трето място са ми тонер падовете, които искам да използвам още няколко пъти, за да добия по-добро впечатление. Кажете ми дали бихте ги пробвали и ако вече сте ги пробвали, какво е вашето мнение. Ако ви харесва видеото, ме последвайте и ми оставете коментар. Чао и сияйна кожа!